България загуби с 1 на 0 гостуването си на Хасково в мат от тази група. Илия Молин изведе в петата минута Венцислав Христов на казателното поле. Той стреля оттам, но слабо и вратарят на гостите улови. Домакините отлива резултата в 11-та минута, след като Владислав Узунов се разписа с изненадващ точен удар от далечна дистанция. В 12-та минута Салим Каркар изведе Венци Христов зад гърба на отбраната. Нападателят навлезе в наказателното и стреля, но ударът премина покрай гредата. В 29-та минута след добро центриране от прах свободен удар на Веселин Пенев, Влади Зафиров засече с глава, но вратарят изби със сетни усилия в корнер. 36-та минута, когато при бърза контратака на зелените топката бе подадена от Елиаш, извеждащо за Венци Христов наказателното поле, Педро Ружениев го изпусна. Христов напредна 1 метър и пробва да чукне топката покрай излезлия да го посрещне Банков, но в последният момент стража успя да изтегли кръка си настрани и да пресече удара. В 38-та минута Венци Христов се измъкна между 3-ма и стреля от границата на наказателното поле, но топката мина над вратата и излезе в аут. Минута по-късно Аласан центрира в наказателното, където Венци Христов направи задна ножица, топката срещна гърба на защитник, отскочи и попадна на главата Георги Костадинов, който засече, но слабо в ръцете на Банков. В 49-та минута Венци Христов центрира за Елиаш, който продължи за Киркар, французът стреля, но страни от целта. Минута след това отново Христов шутира от границата на наказателното поле, но топката попадна в ръцете на Николай Банков. В 57-та минута Илия Мунин подаде за Венци Христов наказателното поле, който стреля диагонално на сантиметри от гредата. В 62-та минута Салим Киркар центрира отляво за Венци Христов, който засече с глава пред миланкото наказателно поле, но над вратата. Пет минути по-късно Венци Христов се измъкна добре от защитник в средата на терена. Реферът добре видя авантажа на нападателят напредна и стреля по земя, но и този път Николай Банков бе безгрешен и спаси. В 88-та минута Станислав Костов стреля страхотно от границата на наказателното поле, но Николай Банков изби със сетни усилия в корнер. Това бе всичко и Берое загуби от Хасково.